Здравейте, деца! Аз съм Меледи Георгиева и днес заедно ще разгледаме урока "Животните около нас" по родинознание за втори клас. Ученици, разгледайте внимателно тези табла, а сега ще ви питам две гатанки, след като ги разгледате. Това е първото табло за диви животни и следващото табло за домашни животни. Ето е първата гатанка. Знам, че цялата гора само той е с рога и пасе от храст зелен, благородният елен. Точно така. Кажете ми сега, според тези табла, еленът диво или домашно животно е? Диво животно, точно така. Еленът е диво животно. Ето сега и следващата гатанка. По полето бързо тича, зеле и моркови обича. Що е то? Зайче, точно така. А според вас зайчето домашно животно ли е? Или диво? Зайчето е домашно животно. Точно така. Днескашната тема, както вече разбрахте, се казва "Животните около нас". Нека сега да я запишем в тетрадките. Отворете тетрадките и запишете. Датата 12.01.24 година. Работа в клас. Заглавието "Животните около нас". Първа точка диви животни. Втора точка селскостопански животни. И трета точка домашни любимци. Вижте колко много животни има тук на снимките. Човек трябва да се запознае с почти всеки вид от животните, за да има познание и да може да се грижи добре за тях. А от друга страна, да знае и да се пази от някой от тях, защото, представете си, ако отидете в гората и срещнете една голяма гладна мечка, ще отидете ли при нея да я прегърнете или ще избягате? Ако отидете да я прегърнете, тя със сигурност ще ви изяде. Затова човек трябва да има знание. Но и друга ситуация, представете си също така вашите баби и дядовци на село. Те, ако не знаят как да хранят и да се грижат за кокошките и за пиленцата, те как ще им носят яйчеца тогава? Ето за това трябва да опознаем добре всички видове животни и да знаем как да се грижим за тях. А знаете ли кои животни са диви? Виждали ли сте в гората катерички, орли, елени, диви прасета и други? А знаете ли къде живеят и с какво се хранят? Някои от животните, например катеричките, имат хрилупи в дърветата, а други си правят еговища в земята, а други си правят гнезда на дърветата. Знаете ли колко трудно се намират животните храна? Някои от дивите животни, като лъвовете, тигрите, леопардите и други кръвожадни животни, ходят на лов в гората и оставят малките си, но след това се връщат и носят плячката, за да нахранят малките си. А тревопасните животни трябва цял ден да пасат трева, за да утолят глада си. Всички диви животни живеят свободно в природата и си намират храна, правят си домове, отглеждат малките си и се крият от враговете си. Те се наричат диви животни. Дали можем да видим всички диви животни в нашата страна? Много от тях не могат да се срещат в нашата природа, но някои от тях може да ги видим и в зоопарка. Предполагам, и вие сте ходили на зоопарк и там сте видяли колко много животни има. А сега ще ви попитам още една гатанка. В зоопаркът ме заведе татко, взехме с нас и моят батко. Чудни птици чуроликат, всякакви животни викат. А на басейна в средата, натопил се във водата и разхлажда се там стар дебел хипопотам. Точно така. А знаете ли, че има малки и големи зоопаркове?
Тук съм ви сложила някои снимки на зоопарковете в България. Може да видите зоопаркът в София, в Ловеч, в град Стара Загора, в Пловдив зоопаркът също. Знаете ли, че има правила в зоопарка, които трябва да се спазват? Например, животните не трябва да се хранят от посетители. А знаете ли защо? Защото те имат специална храна, с която се хранят. Друго правило е животните да не се дразнят, да не се тикат пръстите между решетките на клетките, защото може някой от животните от страх да ви ухапе. Сега ще ви прочета едно стихотворение на Петя Добарова, което може също и вие да видите. Казва се "На село". Писък пилешки се чува, някъде грухти прасе, младо конче пак лудува, кротко кравата пасе. Важни пуйки се надуват, къткат рожбите се все, бели агънца лудуват, някъде пролайва псе. Ех, на село как е мило, сред стопаните добри, с петлето подранило, звънко пеещо в зори. Петя Добарова. А вие знаете ли кои са селскостопански животни? Животните, за които хората полагат грижи, се наричат селскостопански животни. Те ги хранят, почистват мястото, където живеят и се грижат за тяхното здраве. Според мястото, където живеят, се разделят на две групи – селскостопански животни и домашни любимци. Селскостопанските животни живеят в специални помещения в селския двор. А знаете ли защо хората отглеждат селскостопански животни? За да получават животински продукти. А от кого получават яйцата? От кокошките, разбира се. А от кого получават вълната, кожата и месото и млякото? Тя ги получават от доста животни, някои от тях са агънца, крави, прасета. А с кои животни можем да се обработват земи или да се превозват товари, да се използват като за пренос? Това са конете, магаретата, също има и други животни, които могат да се използват. Може ли да изброите и други животни, които се отглеждат в стопанския двор? Може да видите тук на снимката, съм ви сложил на снимките доста животни. Например, гъските, патиците, кокошките. А знаете ли къде живеят животните? Агънцата и овцете живеят в обора. Кокошките живеят в кокошарника, конете в конюшня, а пчелите в кошер. А знаете ли как се казват техните малки? На кокошките са пиленца, а на кравите са теленца. След преработка на някои хранителни продукти, хората получават различни видове храни, като сирене, кашкавал, масло и извара от мляко, също и различни видове салами, локанки от месото. Сега ще чуем една много хубава песничка, която може би я знаете. Така, знаете ли кои се наричат домашни любимци? Животните, които живеят с хората в техните къщи. Избройте някои домашни любимци, за които знаете. Например, ще ви подскажа котенце, кученце, папагалче. Някои хора си гледат и колани, и хамстери, и много други. Сигурна съм, че някои от вас също имат домашни любимци. А знаете ли защо хората отглеждат домашни любимци? За да им се радват, да ги успокояват, защото ги обичат. Заради това. Сега ще изиграем една онлайн игра. Заедно. Така. Започваме играта.
Как се наричат животните, които отглеждаме на село или в ферми? Как се наричат? Това са селскостопански животни. Я да видиме. Правилно. Да. Следващия въпрос. Кои животни живеят свободно в природата? Това са дивите животни. Точно така. Кои животни можем да отглеждаме у дома? Кои животни? Домашните любимци, нали? Така казахме точно преди малко. Кое животно е селскостопанско? Може да видим, тук има лъв, алигатор, пингвини и крава. Кое е според вас? Кравата, нали? Точно. Кои са двете групи домашни животни? Кои са? Домашните любимци и селскостопанските. Кое от животните можем да видим само в зоопарка? Жираф, зайче, рибка или коте? Ами, мисля, че са жирафите. Правилно. Какъв вид животно е пуйката? Пуйката какво е? Селскостопанско животно, нали? Точно така. Ето, че победихме и завършихме и играта. Сега, какво можем да обобщим от днескашния урок? Можахме да видим колко много животни има в природата. Може би за някои даже не сме и чували. Не знаем как живеят и къде живеят. Колко чудесно и полезно е да познаваме много животни и да знаем как да се грижим за тях и да знаем много информация и подробности за тези животни. Много от тях са големи, но ние знаем колко са големи, колко са малки, колко тежат, какъв цвят са, къде живеят и така по-лесно можем да се грижим за тях, както знаем и с какво се хранят. Особено за домашните животни и любимци, ние трябва да имаме много повече информация, за да знаем как да се грижим добре за тях. Благодаря ви, че бяхте с мен на този урок.